Деня преди да родя, изпълнен с трескаво очакване и неописуемо вълнение. Към обяд се насочихме към болницата, изкачих стълбите почти за последно с коремчето. Приеха ни, като мен настаниха в самостоятелна стая, това е болница Токуда, и трябваше да се пременя в една от болничните нощнички, която е доста удобна за манипулации. Между другото, стаята наистина беше отлична. Последваха тонове, кръвни изследвания и имах няколко часа свободна програма. Можех да избера обяд в болницата или навън, но мъжа ми ме изчака и решихме да хапнем заедно. Избрах салата и капучино, разходихме се и до руфтопа на болницата и аз трябваше да се връщам обратно. Дойде и вечерята. Определено храната в болницата беше супер по време на целия престой и в огромни количества. Освен, че имах крачки да наваксвам, не можех да стоя на място от вълнение и трепет. Съответно, разхождах се из отделението, дойде време и за вечерните тонове. Отново всичко беше наред. По традиция, качих си крачетата на стената, против отоци цяла бременност го правя. И вечерта ми завърши с благодарности за прекрасната ми бременност, плюс книжка за успокоение.